Имало едно време един цар, мъдър, решителен и благ, казвал се Иван Асен II, син на Асен I и потомък на великата династия Асеневци. Когато поел трона, България била ранена, отслабена от предателства и интриги, но царят не се поколебал. С перо и дипломация възвърнал земи, с ум и слово спечелил съюзи. През 1230 година при Клокотница с армия по-малка, но с дух по-силен, разбил епирския деспот Теодор Комнин. Пленил го, а войниците му освободил. Легендите разказват, че в нощта преди битката Иван Асен сънувал баща си, старият Асен I, който стоял на върха на Балкана и сочил пътя към победата. След този ден България отново се разпростряла на три морета, а Търново заблестяло като истински цариград на Балканите. Строели се църкви, търгували се подправки и разнасяло се славословие за един владетел, който върнал славата на царството. Но приказката му не била вечна. Един ден, ненадейно царят си отишъл, не от меч, а от болест. Народът не плакал, а шепнел: такъв цар се ражда веднъж навек и остава завинаги. И до днес името му е синоним на мъдрост и сила, защото някои царе живеят в летописите, а други в сърцата. Последвай ме за още интересни факти за владетели, битки и събития от необятния свят на историята.